Здравейте отново, докато съм тук, сглобявам бронята малко по малко, без рапитки, ако може, плиз. Служихме болт. Нема рапитки. Да ви покажа как да разберете кога дисковете си ви за смяна, без да мерите шублер, да ви лъжат майстори. Гледайте сега, видите ли? Това където е ръбче. Когато се изтърка това ръбче, когато стигне до тук, то е малко вдлъбнато. Значи тия дискове за смяна. Не всички дискове го имат, иначе трябва да ги мерите с шублер и търсите спецификация. Колко милиметра остават, не всичките го имат. Но какъв проблем създава това нещо? Това като стигне до тук, като се изтърка почти до края, това се отделя едно тънко, такова супер тънко парче. Това парче, ако изпадне и се забие между накладката и диска, блокира гумата директно. Ако си на магистралата 120, това парче се откъсва, влиза от тук или от тук в това, знаеш как ще се преметеш по магистралата? Имайте предвид, това като стане много тънко тук ръбче, по-добре се ни клеш да го чупиш. То е само на едно место, то е оставено за маркер. На Peugeot тия са АТ-та, на Peugeot и стоковите имат такива. Това от мене за днес. Ще сглоиме бронята. Готова е. Почти. И от друга страна малко си поигра. Смених регулатора, бачка. Приятен ден!